Към общините в изключително тежко състояние вчера се присъединиха Гълъбово, Батак, Минерални бани и Якоруда. Всички те обявиха бедствено положение. Наш гост вече е началникът на политическия кабинет на министъра на отбраната Илиян Албантов. Сега ще говорим с него за актуалната обстановка и за това какво се прави по места. Добро утро! Добро утро! Общините в бедствено положение вместо да намаляват, се увеличават. Какво се прави по въпроса към момента? Институциите си знаят своите отговорности. Органите на местните власти също си знаят своите отговорности. Създават организация там, където природата показва своите предизвикателства, да се намалят, така се каже, въздействието върху хората и да има достъп до местата, така че болни или възрастни хора да получават храна, да медикаменти, така че да протича нормалния живот в населените места, доколкото е възможно при тази тежка метеорологична обстановка, особено в високопланинските части на страната. Да, доколкото е възможно, защото много хора бедстват поради липса на ток, липса на достъп до местата, в които живеят. Да, ние не сме подготвени като че ли. Природата в последните години ни даде малък отпуск за такива тежки условия и затова се оказа, че обществото ни като цяло и вътрешната ни организация се оказа неподготвена за внезапни климатични въздействия върху на нас и ние показваме обикновено отпускането, което ето идва пролетта. Изведнъж се оказа, че зимата ни си е отишла и сега трябва да действаме почти в екстремални условия, след като психически сме отпуснали, че ето вече идва пролетта. Се оказа, че зимата още не си отишла. И сега трябва да създаваме организация, така че хората да усетят силата на организацията на своята локална общност и силата на институциите, когато трябва да се окаже помощ. Една от дамите, която включихме по-рано в един от бедстващите райони, каза, че е на 50 години и подобно нещо не е виждала. Действително ли проблемът е в природните бедствия? Толкова лошо време не ни ли се е случвало? Сега не бива да пък и да обвиняваме природата за това, което ние не сме свършили предварително. Истината е, че при нас, в нашето общество, все още нямаме тази организираност, при която органите на местната власт, институциите и хората, фирмите, частния бизнес, да бъдат бързо подключвани в такъв един кризисен момент. Така че техника, която те разполагат, примерно има много частни фирми, които разполагат с достатъчно техника, така че да се създадат едни бързи инструменти, тази техника да бъде включена в помощ на населението и в осигуряването на пътните артерии, в осигуряването на проходимостта и в помощ на всичко това, което е необходимо. Това е един от пропуските на организацията на нашето общество. Защото сега обикновено всички чакат от държавата, т.е. от Министерството на вътрешните работи и от Министерството на отбраната в крайен случай, когато са изчерпани ресурсите на останалите институции и Министерството на отбраната трябва да се намесва в или да подпомага населението по своята трета мисия, както е записано в нашите стратегически документи. А какви? Да. Този момент е хубаво да бъде организиран или преорганизиран или създаден на някакви възможности, така че органите на местната власт и частния бизнес в рамките на публично-частното партньорство да могат да създадат предварителна организация при каквато и да е кризисна ситуация в локален мащаб, да има незабавно действие, а не да се чака непрекъснато държавни институции или други институции, които да свършат работата вместо тях. Тоест, решаваща все пак и вашата помощ в момента. Ние оказваме съдействие и както видяхте в Смолен, на практика нашите момчета, които са от поделението в Смолен, 101-и алпийски батальон, вчера осигуриха достъп до село Стража и осигуриха храна на хората, които от 3 дни не бяха получавали продукти. С, така се каже, доста усилия. Там 16 военнослужащи работиха с един снегорин, два автомобила.
във взаимодействие с екип от доброволци и резачи, каквито ние не можем да осигуряваме, защото там трябва да се режат дървета. Вчера се опитахме един модул от Асеноград от 16 военнослужащи с два автомобила с висока проходимост да пробият до село Добра Лък и да осигурят достъп, да отворят пътя до там, за да има достъп до храна и оказване на помощ на хората. Но се оказа, че падналите дървета са толкова много, че не можаха да стигнат до там, се наложи да се върнат, защото е необходим снегорин. В същото време оказахме помощ и в град Смолен, около болницата. Там нашите военнослужащи свършиха работа по почистването. Днес, от тази сутрин, ще продължи работата с 25 военнослужащи с снегорина по почистването на хората на селата Смилянки, Селчово, горе в високопланинската част на Смоленска област, така че да има достъп хората. Осигурили сме хора, които да окажат съдействие при почистването на района на старческия дом в Ровино, 25 военнослужащи. 25 военнослужащи ще окажат помощ и на AVN при доставката на материали, свързани с възстановяването на далекопровода високо напрежение в района на Текалско дере или Тикалско дере. В този район, това са пак високопланински, това се изискват много усилия и специална подготовка на нашите хора, те са готови да действат. Имаме готовност при подходяща метеорологична обстановка да предоставим за оглед на далекопроводите, на системния енергиен оператор и на фирмите, разпределители на електроенергия, оглед с вертолети, но само при подходящи атмосферни условия. Да, до момента как стоят нещата с тези хеликоптери? Знам, че от Кърджали са имали нужда. Има ли те вчера направих такова облитане в рамките на от 16.45 от колко часа? Да. В рамките на един час направиха облитане до Кърджали, Ардино и обратно през Кърджали до Пловдив, до базата за дислокация на вертолетите, така че да огледат района, където и каквито има поражения по електропреносната мрежа. Така че имат отново готовност това да се свърши, за да окажем по-бързо действие за възстановяването на електропреносната мрежа. Готовност за реакция в случай на влошаване на климатичните условия има ли? Нашите модули от петък вечерта, когато министърът на отбраната се разпореди за подготовка на всички модули за действие при взимни условия, имаме готовност да окажем съдействие при поискване от страна на органите на местната власт по установение в взаимодействие с органите на МВР ред. При нас всяко нещо, което се поиска, се регистрира, защото използването на въоръжените сили по трета мисия има определен ред, при който е известен на институциите и на органите на местната власт. Чухме от нашия репортер Димитър Патерински, кои са най-бедстващите райони в момента, Кърджали, Мадан и Смолян. Вашата информация съвпада ли с това, информацията, която имате от областните кризисни щабове? Какво се случва в поместа, къде е най-критично положението? Ами това са критичните положения, но както виждате, живота е по-силен от всичко останало. Явно хората, когато получат електроенергия, както виждаме в Пампорово, създали са организация, вече лифтовете работят, т.е. живота е по-силен. И ние, така се каже, допринасяме с усилията на нашите военнослужащи, които са по места, така се каже, живота да превъзмогне това предизвикателство. Вече имаме жертви в Кърджали. Вчера беше намерен първият загинал в следствие на наистина много тежките зимни условия. Има ли риск това да продължи? Ами там, където хората са невнимателни или несъобразителни, винаги има рискове от подобни инциденти. Значи тогава, когато те са подготвени за такива зимни условия и са съобразителни, би следвало да нямаме инциденти от такъв характер. Така че много е хубаво хората да бъдат разумни при тази тежка обстановка, да не предприемат излишни рисковани пътувания, ако могат да се ограничат, да изчакат няколко дни в тези пътувания, защото както виждаме сега, като хукнат
с джиповете към Пампорово, да бъдат внимателни по пътищата, защото в тежки зимни условия и рязка промяна на видимостта, т.е. намаляване на видимостта, могат да предизвикат инциденти и това трябва да бъде непрекъснато на вниманието на, тоест на, и на водачите на моторни превозни средства, а и на хората, които излизат по един или друг повод извън къщи да запазаруват, да пресичат на определените места и да бъдат много внимателни.